Беше пожътва. Слънцето, спряно в синевината на дълбокото лятно небе, пламтеше. Над равното шопско поле, легнало от вакарелските баири до Витоша и от Мургаш до Лозенските височини, трептеше мараня като на пещ. Навред, по тая тежка задуха, мълчаливо и с упорен труд, се събираше житото. Поливите бяха се пръснали работници като едри странни птици, прекъснали небесния си път и паднали от висинето да търсят храна. Те се навеждаха и справяха с някаква богомолна ритмичност и гладно кълвяха по тежко дишащата гръд на земята. По жълтите странища се редяха дълги кръстци снопи, поливарите се тълпяха едри купи сено. По пътищата се движеха тежко натоварени коли. Беше тихо като в черква. Само от време на време някъде се подемаше уморена песен на жатварка, извиваше се благодарствено и заглъхваше в маранята без смях и без отпявка. Настъпваше дълго и напрегнато затишие, през което сякаш се чуваше как падат жертвено от жълнатите ракойки. Под бездънното небе, сред което гореше палещото слънце, се извършваше светото тайнство на жътвата. Творецът, благославящ висинето, с пръсна уста даваше знак за мълчание. И цялото поле, рекичките, които го пояха, дърветата, които го красяха, прекъснатите по него селца, слушаха в смирено безмълвие великото богослужение. Широкото шосе, което излизаше из града и се простираше през полето успорено с планината, беше пусто и безлюдно. Пясъчната монастилка, нажежена от слънцето, се белееше в безучастно очакване. Старите върби, които се редяха от двете му страни, бяха посивели от прах, зажаднили за влага, умърлушени и унили като войници, връщайки се от поход. Дрипавите им сенки грозяха белизната на пътя, като хвърляха горели парцали. На самото щетинско ханче край шосето се немяркаше жива човешка душа и то безмълвно печеше на слънцето новия си керамиден покрив и мътните му прозорци гледаха към пътя тъжно и хладно. Доскоро това ханче беше развалина, обрасла в бурен, бъс и магарешки тръни, станало обиталище на бухали, кокомявки и тълъсъми. С неприветливия си вид то плашеше пътника отдалече. Неговият продънен покрив, полусрутените и озъбени стени с опадала мазилка, с изпокъртени врати и прозорци, през които, като през празните очи на череп, гледаше гробищна пустота. Неговият разграден двор, по който бе изчезнала всяка следа от пътека, и мистериозното убийство, извършено в него, караха хората да го избягват като прокълнато. Господар беше му станал голям смок, който живееше в развалините, обкръжен със страхотни легенди, които караха селяните да го избикалят отдалеч. Сега това страшно място бе възобновено, преобразено и съвсем освободено от пустоща. Сградата бе изидена, подкрепена, стените измазани и варосани. Нови врати и прозорци даваха угледност и опресняваха картината. Схупеният по-рано покрив сега бе покрит с червени керамиди и стоеше някак празнично върху зеленото платно на върбовата горичка зад него. Възполовината от това дълго едноетажно здание сега бе направено нещо, което по-рано го нямаше. Издигнато беше второ етажче, стайчка с прозорче към пътя. На прозорчето светеше от чистота бяла дантелена завеска с синя панделка, пред него поличка, а над нея секси с латинка и босилек. Широкото място пред ханчето за спиране на коли и добитък беше изчистено, подравнено и послано с жълт пясък. Батарясалият кладенец бе изкопан по-дълбоко, водата му пречистена и осветена. Над изиденото с дялан камък устие се кланеше като млада булка нова кобилица. Когато вадеха вода, тя се навеждаше и изправяше с тънък млад вик,
който канеше любезно към прохладния източник. Старата голяма върба пред вратата на ханчето бе подкастрана грижливо и изглеждаше подмладена. Тя разтваряше клони към пътя с приветствие, като добродушна домакиня излязла да посрещне гостите. Отстрани до реката, която минаваше наблизо, бе направена градинка, обградена с ниско плетче, насадена с лук, пипер, домати и разни други зеленчуци. През плетчето надничаха високите стъбла на прости селски цветя. Пущинакът бе изчезнал и нещо ново, нещо празнично, нещо свободно бе създадено и цялото обнадеждено и очаквателно бе обърнато към този широк и безкрайно дълъг царски път, по двете посоки на който се движеше благодатен живот. Сега, в това работно време, шосето беше безлюдно. На дъщената пейка под сянката на върбата седеше по жилетка новият господар бай Цеко, който с такъв мерак и с такова усърдие бе извичил от тук спомена на запустението и проклетието. Облегнат върху гърба на пейката, цялата му дребна фигура бе обхваната от една неподвижна леност, граничеща с дрямката, и душата му бавно потъваше в онова блаженство, което човек изпитва в пустотата на нищото. Малките му сини очета, скрити под полицата на веждите му, гледаха мързеливо и безпристрастно в далечината, дето се ширеха окосените вече ливади, по които разпръснати на малки чарди пасяха селските говеда. Крива ивица от барбаци и елшак очертаваха пътя на реката, чието намалели води безволно пълзяха надалече към искъра. По синорите на ниви и стърнища и по зазрелите петна на кукурузите се тъмнееха сенчести корони на сливаци и диви круши, като някакви знаци за почивка на погледа. Високо над тях изрядко прелитаха самотни птици и заминаваха бързо, като мълчаливи пратеници. Помочурите крачеха загрижени за храната си щърци. Отведнъж по някакъв невидим път из нивите изскочи тънка, висока вихрушка, прилична на жена с дете в прегръдките си. Издигна се, повлече дългите си поли по зелените още овеси и изчезна. Задухът е натежа, тишината се засили и времето като че ли спря, мудния си вървеш. Внезапно отякъде се обади пътпадък и като с желязно чупче удари на жеженото затишие. Бай Цеко се раздвижи, като че се събуди от сън, протегна се и се прозина. Наблизо се чу тропот. От към щетинския път зад ханчето ненадейно изскочи едър селянин, възседнал на пъргво младо конче, отби полека и спря. Цеко скочи пъргаво от пейката, подръпна жилетката си, разпери изненадано ръце и извика приятно учуден. «А, кмете! Добър ти ден, Цеко!» «Дал Бог добро, бай Божиле, и добре дошъл!» Ухили се широко Цеко. «Как е работата? Тръгна ли?» запита кметът любезно с пресилен интерес. «Полека, лека ще тръгне. С надежда сме, па да видим». Кметът се разглежда с любопитство наоколо и новото, което лъхаше от всичко, му хареса. «Хубаво си подредил! Браво! Слезни да се почерпим», каза Цеко поласкан. «Бързам, работа ме чака». Кметът свали шапка и избърса с ръка потното си чело. «Страшна жега, бре, ще изгорим!» «Е, жътва е, хляб се пече, бай Божиле! Слезни да се поразходиш. Друг път, Цеко. Сега много бързам. А можеш ли ми каза колко е часът?» Цеко извади от жилетката си едър топчеш часовник и го погледна. «Рано е още. Току-що е приспладнило. 3:30. «А!» секна се кметът и забута кончето. Цеко лови юздата. «Не може така, кмете. За пръв път минаваш и да не се отбиеш. Бива ли така? За една минутка макар, ама ще слезеш». «Много бързам, Цеко. По общинска работа до околийския началник отива». «Има време, кмете. 5 км път е. Почакай да се захлади. Я виж каква е жега».
С една ръка Цеко държеше юздата на коня, а с другата бе се подпрял на седлото и така настойчиво и приятелски се молеше, че кметът не устоя. Поколеба се и слезе. Е, така те искам. Сега добре дошъл още веднъж, ръкува се Цеко. Хайде да те честито, Цеко. Дай Боже добри печалби и много консуматори, изрази се на висок стил кметът. Поласкан от големите думи, Цеко каза със удоволствие. Благодаря ти, кмете, много ти благодаря. С твоята подкрепа и приятелство надявам се да успея. Той ухилен поведе коня за юздата и се развика. Дончо, Дончо, къде си? Ела, вземи на човека коня. Вържи го на сянка и му дай сенце. Отвътре изскочи прислужникът, малко пъргаво момче с вехти по турки, босо с остригана до кожа глава, с синя престилка и се спря пред вратата като зайче. Вземи бърже коня, вържи го и мотори сенце. Момчето отведе коня, а Цеко почна да търка самодоволно ръце пред госта. Заповядай, кмете, тука, под върбата на сянка. Имам хубаво винце, ще почерпя. И ракийката ми е хубава. Кметът седна тежко на пейката, пухна силно с уста, свали капа, извади кърпа и почна да бърше лицето си, врата си и широко разкопчаните си гърди. Ух, ух, че жега, бри! Той беше висок, снажен, 40 годишен мъж, с едра глава, с широко лице, опарено от слънцето и добре избръснато. Възрусата му коса, малко уредяла по средата, беше слепнала от пот на малки разхвърлени кичури. Беше без палто и дебелата конопена риза, опъната под напора на силното му тяло, не правеше никаква гънка. През широки и отвор отпреде се показваха издути космати гърди. Панталоните му, брич от войнишки плат и високите му ботуши едва побираха едрите му железни крака. Това и строгото изражение на лицето му и важният поглед, който хвърляше някак изпод вежди, издаваха добре душата на бившия фелдфебел. Цеко бързо изнесе отвътре масичка, после още по-бързо донесе върху табличка две големи чаши вино, седна при кмета и каза с подмилкване. Не знам как ще провърви. Похарчих много пари за поправка, а капиталът ми е слабичък. Не се отчавай, Цеко, това шосе е вървище. Три пъти се пресича тука. Дръж добра консумация, прислужвай и се не бой. А на здраве! Двамата се чукнаха и спиха до дъно чашите със студено винце и едновременно с замах ги оставиха на масата. Добре, каза кмета със тон на познавач. Чисто ветренско, отговори Цеко и направи препоръчителен знак с ръка. Слънцето още сипеше огън и мараня над полето, трептеше като над жарава. По шосето уморено минаха пътници, мъж и жена. Те поспряха, погледнаха към ханчето и продължиха пътя си. Далече изсвири влак. Дири от бели димни кълба се проточи през лозенските баири, постоя и изчезна. Тая пущина съсипа това шосе, каза замислено кметът. Преди нея на това ханче беше денонощно панаир. Коли, коне, хора, глъч, врява, живот. Пари печереше цинцина, пари, пари. Кметът се опря върху гърба на пейката, отправи замислен поглед на някъде и почна да разправя какво нещо беше щетинското ханче едно време, когато нямаше тая пущина железницата. Покрай това шосе наред из полето имаше няколко ханчета. Селата са на страна, но във всяко землище имаше. Някои от тях запустяха, пропаднаха. Помогнаха му условията, главно водата. Реката край него минава. Два пъти се кръстосват тука нагоре надолу за селата. Средище на цялото околие. От турско време така е било и още в ония времена е правено. Цинцарин го е правил. Някой си вангел, подушил хубавото място, направил ханчето и бързо забогатял. Но случило се, някой отвлякал жената.
разправят била прочута хубавица, много по-млада от него. От срам и мъка той се пропил. Станал мрачен, не изтърпял позора и един ден го намерили обесен в яхара. Наследил го осиновеният му сестърник Ташко. И аз го помня него. Той бе оставил бакалницата си в града, дошъл бе тук и поел в ръцете си ханчето. Хитър, спекулант човек, пъргав, предприемчив и жаден за пари. Той разви голяма търговия и издигна още повече това място. Пред нищо не му мигаше окото на тоя Ташко. Какво прави, какво чини, подмами селените от Щетино, пари под лихва даваше, пиене на версия даваше, полици правеше, надписваше по сметките, опрете здраво хората и им позима имотите. Тия ниви и ливади около ханчето под реката и нагоре, зад реката, всичко бе негово, придобито за нищо и никакво. И шосето работеше за него. Денонощно се точеха на една и друга страна, като по ули, хора, коне, коли, високи брички с големи кучи, натъпкан с пътници и багажи. Всичко се отбиваше тука на това ханче. Минават дни, спрат, починат, хапнат, пинат и си заминат. След тях други и други. Минаваха лъскави файтони с по два, с по четири, а някога с по шест коня, с звънчетата му, с украшенията му, отива кой знае на къде. Тук спираха изморени пешаци от близки и отдалечни места с непознати носии. Големи кервани от по 40-50 коли понякога спираха на почивка. Отпрягаха наоколо по поляната, край реката и тук пред самия хан. Че като запалваха ония мите огньове, като подемаха песни. Гадулки, гайди и кавали засвирваха, хора се завъртяваха. Весело беше и не се усещаше кога се вдигаше нощта. В ранни зори всичко се очистваше, всичко потегляше и отминаваше на някъде. А на другата вечер пак пълно. Кметът разказваше бавно, спокойно, някак си мечтателно и тъжно, като че под тая чужда история искаше да скрие някакви лични негови спомени и преживелици. Говореше чисто и като че беше забравил купешките фелфебелски думи, които обичаше да употребява. Изведнъж той замълча. Цеко, устремил поглед в очите му, чакаше още. История, история има това ханче, потвърди с дълбока въздишка пред този поглед капетът. Ако да можеха да говорят тия стари върби, дето ги гледаш, какви ли работи щяха да ни разкажат? После? Запита Цеко, запален от любопитство. Живот, изрече кметът дълбоко философски и обърна поглед към полето, като че не му се искаше вече да говори. Ами Ташко? Запита Цеко. А, Ташко ли? Ташко трупаше пари. Много хора опропасти, много душици изяде. И не знам от това ли, от какво ли, нещо стана с него. Измени се, помрачи се и се пропи. Казва, че синът му бил причината. Имаше син, млад човек, и Яни се викаше. Той живееше в града. Идеше рядко при баща си, стоеше ден-два и пак си отиваше. Идеше за пари. Разюзден младеж, приспуснат човек. Шляеше се насам натам и нищо не работеше. От баща си пари теглеше с заплаха и насилие. Даваше му човекът. Боеше се от него и му даваше колкото иска. Големи суми вземаше непрокопсаникът и ги изголяваше с жени и приятели. Майка му се разболя от мъка и се парализира. Години не излезе от стаята си навън. Една заран ги намериха вътре заклани и двамата като ярета. Страшно нещо. Вътре всичко разхвърлено, сантъците разбити. Разбра се, че бе обир. За пари бе извършена тая работа. Кой, какво, не се узна. Запряха Яни, сина му. Година го държаха в затвора и го оправдаха. Не намериха улики.
Канчето бе затворено и никой не иска да го наеме. Бояха се хората. Изтръпнали бях от происшествието. Яни почна да идва в село и продаде всичко. Продаде го на безценица. Една нощ някой запали ханчето и всичко се свърши. Както знаеш, това тук години стоя като пущинак за страх на хората. Цеко слушаше разказа на кмета унесено като приказка и накрай някаква плахост изпълни душата му. И так му се готвеше да каже нещо, един женски глас го извика от горното прозорче с дънтереното перденце и той тишешком изчезна. Той е женски глас, жарна слабостта на кмета и упомни женолюбеца. Той подигна очи и погледна нагоре. През дантелката на прозорчето се скри бързо гола до лакът, бяла закръглена женска ръка. Нейното мигновено видение изкубна като босилково клонче от душата му, прорасналата от самия негов разказ, лека тъга. Той позаглади мустатите си, попрокашля се безпричинно и удари по бутуша си с тънката пръчка, която държеше в ръка като камшиче. Цеко се върна бърше. Снощи пристигна фамилията и нарежда горе стайчката, каза той един вид за извинение и викна на момчето да донесе две чаши вино. Значи фамилиарен сте? Попита кмета с интерес на близък човек. Разбира се, от 10 години вече. Тя не е от моето село. Аз съм от Чемер, тя е от Ларим. Бях шивач в тяхното село и там я намерих. Дюкянчето ми беше до тяхната кръчма. От баща и под наем бях го взел. Той бе заможен човек. Обикна ме, пък нямаше и други деца. Само моята булка му беше. Нареди ме там около него, помогна ми да бакалница отвори. После ме взема в кръчмата при него, не моеше сам. Нещо нетъгъв беше, болнав. Сените го не обичаха. Лош характер имаше. И го запалиха. Изгоряло всичко, и дюкян, и къща, и плевник, и хамбар. Всичко. И да видиш ти, никой не дойде на помощ да гаси. Какво нещо е народна омраза? Подир година две и той, и бабата му умряха, а ние с булката отидохме в моето село. Отворих кръчма. Не проварга. От тук съм минавал много пъти и това ханче, макар и запустяло, ми правеше така някак си впечатление. Реших да го взема и го взех. На път. Добро място е, селата в околията са състоятелни. Сега надеждата ми е в Бога. Пак и ти, кмете, на твоето съдействие ще разчитам. А, разбира се, Цеко, дадено. Отговори кметът разсеяно и шибна бутуша си с пръчката, като погледна към прозорчето. Дончо, донеси още по едно вино, извика Цеко на момчето. Така, кмете, продължи той мисълта си. Обичам да съм добре с всички, а първите хора, големите хора, почитам. Щетници ще са доволни от мен. Цеко, викна пак женски глас от прозореца. Той е топъл женски глас, отново развълнуван и успокоената още топла струйка в душата на кмета. Цеко пак бързо се изгуби. Кметът удари бутушите си с пръчката и загложден от великата си слабост към жените, стана да се поразтъпчи и хвърли поглед към малкото прозорче. Но то беше затворено. Чистата тантелена завеска с синята панделка беше спусната и нежно дразнеше слънцето с белината си. Кметът почна да се разтъпква назад-напред, загложен от любопитство, съвсем забравил бързата работа, по която бе тръгнал. Отведнъж зад него се обади сух мъжки глас. «Добър ден, кмет!» Кметът се обърна. Към бунара минаваше неговия съселен Стоичко. 30-годишен шоп с небръснато скоро лице, спот на кирлива риза, широко разгърдена, с извители вече вехти чешири, с боси прашни крака. На работа носеше сърп, а в ръката теникия на войнишка матърка. На рошавата му глава стоеше малка проскубана капа.
Стоичко, ти ли си бе? Къде така? Обади се кметът. От вчера ми остана да дожъвам малко парченце долу при моста. Тръгнах да го дожъна и да го вържа до вечерта, па се отбих да налея водица от новия кладенец. Той сложи матерката на земята, хвана кобилицата на бунара, изтегли вода, пи жадно от кофата, наля си матерката и тръгна. Чакай бе, брате, къде така забърза? Извика му кметът. Ела, почини малко. Не ми е за почивка, кмете. Работа ме чака. Е, де пак толкова се. Ела да пием по чашка и да ти поръчам нещо. Ако видиш младен полякът нататък по реката, кажи му до вечера да ме намери. Ще го пращам с писмо някъде. Младен ми се мярна към село. Идеше насам, каза Стоичко и тръгна с кмета към пейката, като разглеждаше подновеното ханче и промяната около него. Хубаво го наредил пустият му цеко. Как можал той пущинак такава хубост да излезе? Какво не правят парите? Ако нямаш мерак за нищо, парите нищо ти не струват, каза кметът. Една ръка подигна белата завеска на прозорчето и оттам надникна младо хубаво женско лице и погледна и се скри. Една гола до лаката ръка спусна отново завесата. Нещо закова двамата на място. Те спряха, но не се погледнаха. Всеки искаше да запази за себе си очарованието от това видение, което наля кръвта им с такава сладка мъзка и така бързо изчезна. Двамата селяни седнаха на пейката и помълчаха, за да не разтурат упоителната магия. Жена му, каза кметът, като че продължи някакъв разговор със себе си. Коя? Попита с престорена разсеяност Стоичко и погледна хубавото лице на кмета, по което бързи червени петна убиваха бледите и обливаха шията му покрай ушите. Те замълчаха. Една неясна ревност пропълзи помежду им като студено смиче. По жосето минаха коли, натоварени с прясно сено, и от него се разнесе приятен мирис на ливади. Два тъмно-червени мъшкари връбци паднаха като хвърлени от покрива в краката им и се сбиха отчаяно на пясъка. Една врабка оплашено запищя наоколо. Кметът удари бутуша с пръчката си и малките врази избягаха към върбите. Цеко слезе долу и се здрави с Стоичко. И зад ханчето изпъкна младен полякът, млад хубав 20 годишен момък с гъвкаво тяло, с походка на сарандак, с лоджийска пушка, провесена на рамото. Кметът, щом го видя, не му даде и добър ден да каже, а почна да го гълчи. Къде ходиш, бе, младене? Къде се губиш? Човек не може да те види. Обикаля кукурузите нагоре, каза младен засрамено и добряшки усмихнато. Кой знае по кой му миси лапал вятъра? Русото, опарено от слънцето лице на момъка, светна от по-хубава усмивка. Кадифяната от несъществуващите още мустаци уста трепна. Водя отчето, каза той. Намери го заспал в ливадите горе при моста. Де го бе? Рипна кметът и се накани да погледне по щетинския път. Но още не тръгнал, насреща му се появи отец Герасим, игуменът на щетинския манастир, чието бели здания горе в дипите на планината се виждаха от всяка точка на полето. Кметът и Стоичко го посрещнаха с разтворени от изненада ръце и с едногласно, продължително, радостно и приятелско Приятната среща силно зарадва отчето. Той горещо и със силно друскане пое протегнатите ръце на двамата си приятели и мургавото му лице, обрасло до очи с гъста къдрава черна брада, засия дружески. Цеко, който не бе влязал още в голяма близост с тия хора, пристъпи почтително към калугера, сне шапка, целуна му ръка и каза: Добре дошъл, отче! Добре си дошъл, да благословиш предприятието. Да бъде благословено, бай Цеко! Да бъде стократно благословено и добри печалби да ти донесе! Цеко, без чашка благословия не хваща, рече Стоичко.
Разбира се, цеко, благословията е като дървото, на сухо не лови. Трябва да се накваси. Сега веднага, засуети се цеко. Моля ви, седнете. Заповядайте, отче. Тук, на пейката. Или, ако обичате, вътре. Вътре чудесна хладнина. Кметът Стоичко и младен заобиколиха отчето. Всички се смееха, запитваха откъстъчно, весело, пущаха закачки и се въртяха около калугера, като деца около някое хванато гарче. А той, също като хванато гарче, се обръщаше тукам той, тукам оня, сияещото усмивка, като чистеше праха от калимявката си и туреше в порядък потните си черни коси. А цекото ги подканеше. Ха, влезнете вътре на хладина! Вънка е много горещо. Не, по-добре вънка, под върбата. И там е хладнина, рече кметът и отиде да седна на пейката, като се избра място, от което се виждаше приветливото прозорче. Насядаха всички. Отец Герасим извади от джоба си някакво пакетче, обито с кърпа и вестник, сложи го на масата и почна да го развива. Всички любопитно надникнаха. Хванах малко риба, цеко. Можеш ли опражи да хапня? Може, може, каза с готовност цеко, прибра рибата и бързо влезе вътре. Стоичко се надигна. Ще прощавате, ама бързам. Не мога да остана. Работа ме чака. А, да ги нямаме такива, викна отчето. Ще останеш. Работата няма да ти обегне. Ще останеш за компания да изядем рибата и да пием по чаша, па ще си ходим. И аз имам работа и аз бързам. Останем ли, изгубихме деня, ама да си ходим, докато е време. Ще прощавате. Стоичко стана. Кметът беше се замислил. И той имаше бърза работа, но не му се ставаше. Нещо го задържаше, нещо отслабваше волята му. Пък и горещината беше страшна. При вечер, като се захлади, ще тръгне. Има време. Младен, който стоеше на страна с почет към по-възрастните и към кмета, неговия началник, чакаше да дойде Стоичко, за да вървят заедно. В това време, по стълбата, която слизаше от горната стая в кръчмата, се чуха леки равни стъпки от чехли и на вратата на ханчето се показа цековица. Тя надникна навън и бързо пак се върна, без да обърне внимание на четиримата мъже, като че не ги забелязва. Но тя взе очите им и те не я изпуснаха. Тя възпретна до натлакти кенарените си ръкави, взе от тезгяха голямо синьо кълбо прежда, извади от него две дълги плетачни шиша и като застана пред кръчмата, почна внимателно да ги разглежда. Готвеше се да заплита нещо. Облечена в гъсто надиплен, ясно зелен панагюрски пръчник, ситно набрана в кръста, кръгло извит отпред. Белите на гръдки едва му задържаха силата на едрите и гърди, които с напор разтваряха за купчавката по дантелката, като че искат да изскочат. На челото й бе лепната гладка, чесана на път, тъмна коса. На темето я покриваше алено копринена забрадка, леко вързана, и краищата й заедно с плитките се спущаха до кръста. Белите и кенарени поли, падащи на дипли, бяха поръбени с тънка жълта дантела и по тях стояха леко разкрачени босите и крака, обути в алени чехли. Тия резки бои тя стоеше в хладния полумрак на кръчмата, като някаква невиждана, чудно шарена птица, дошла отдалеко, и четиримата мъже гледаха при широко отворената врата с затаен дъх, омагьосани и мълчаливи, боейки се да ня подплашат. Това внезапно явление ги заслепи като светкавица и ги замая. Нейната млада налята плът, препълнена с кръв и живот, сияеща от свежест, хубост и чистота, дишаща поход и съблазън, смути ударите на сърцата им. Те стояха сладко упоени и ненаситно гълтаха с очите си това видение, който излъчваше една странна, неразгадаема сила, която омагьосва, зашеметява, вълнува и вещае неизвестна съдба. Изведнъж тя забоде шишовете в синото кълбо прежда, остави го на тезгяха,
обърна се към вратата, спря изненадан поглед към четиримата мъже, престорена учудена, като че ги вижда за пръв път, и тръгна към тях леко усмихната. Те се поразместиха смутени и напрегнаха очакващи погледи. А, добър ден! Прощавайте, че бях залисана. Заети сме много с нареждането. Гласът ти беше топъл, плътен, възбуждащ и свободен. Дотърча бързо и Цеко, прекалено любезен, и като изтриваше ръце от престилката си, заговори. Кмете, да ви запозная с фамилията. От вчера пристигна да помогне да понаредим. Те наставаха и тя се ръкува с всички. А Цеко бързаше да ги представи. Наши хора от Щетино. Това е кметът на селото. Аз си го знам, бай Божил. Така си му вика. Отец Герасим е игумен на манастира горе. Много се радвам, рече Цековица. При вас сме, с вашите бъдем. Като посвърша работата, ще иде и до селото. И на манастира ще дойда отче. Чула съм за него. Непременно да дойдете, каза отчето поласкан. Аз гости обичам. Ами, той е мома кой е? Запита тя, като се обърна към младен. Какъв хубавец! Такива ли са момците в Щетино? Той е общински поляк, каза кметът, като искаше да вземе от вниманието към младен и малко за себе си. Какви хубави очи има, каза непресторено Цековица. Такива ли сте синьоки в Щетино? Всякакви има, рече кметът малко завистливо. А младен стоеше смутен, засрамен, приятно развълнуван от ласкавите думи на тая жена и от хубавия поглед, който тя бе спряла на него. Той се усмихваше и не знаеше какво да каже. Цеко донесе рибата. Лъхна раздразнителен мирис на чесън. Ох, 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 примляска апетитно отец Герасим. Подлучих я, отче, не знам дали ще ви хареса, извини се Цеко. Чудесно, чудесно! Добре си се сетил, Цеко. Хубаво, много хубаво. Примляска се с уста отчето и завика. Вино, вино да се донесе и сядайте. Сядайте, хора, че съм гладен. Заповядайте и вие при нас, Булка, обърна се той към Цековица. Само черна мряна е. Черната мряна, според мен, е най-вкусната риба. Харесвам я повече от пастървата. Благодаря, отче, много благодаря. Аз няма да сядам, че имам много работа, но една рибка ще си взема, че и аз си обичам мряната. Тя посегна с бялата си ръка и деликатно взе с двата си пръста една рибка. Много малко си взема, каза Стоичко, комуто беше криво и неловко, че беше останал без внимание. Ето, тая най-голямата, вземете я нея. Той посегна към чинията, взе за крайчица на опашката най-голямата мрянка и кавалерския поднесе с косматата си ръка на Цековица. Тя внимателно я взе и като хвърли ласкав поглед, го попита. Ваша милост от Щетино ли сте? Оттам съм, каза Стоичко малко смутен и някак покорно наведе глава под нейния поглед. Все наши хора се значи. Непринудено и весело се засмя Цековица. Цеко отърча вътре и донесе малка чиниика. Тя турна двете рибки в нея, положи я на край на масата и почна да къса малки хапки с двата пръста на бялата си ръка. Като се навеждаше, тежките й гърди напираха и разтваряха малко белите на гръдки на ризата и това живо месо привличаше очите на тия мъже. Те я гледаха жадно и хищнически. Бледина покри лицето на младен и той нервно гладеше с ръка невидимите си мустаци. Очето смигна на кмета, а Стоичко неспокойно килна капата си към врата. Цеко наря чашите и поткани компанията. Хайде, отче, хайде, опитайте винцето. Всички взеха чашите. Ами, Булката, нея сме забравили, извика изведнъж отчето. Я още една чаша да се донесе. Не, благодаря, отче, няма да пия в тая горещина. Пък и работа си има. Тя се обърна, впери поглед към нажеженото поле, към далечните вериги от върховете, които го заграждаха
и които бяха се снишили, като че се разтягаха, и каза като на себе си: каква шега, Боже! Четиримата мъже отведнъж, като че някой завъртя от тях един и същи винт, обърнаха глави по нейния поглед. Голяма шега, Боже! Повтори тя, като вдигна очи към небето, опънато от горещината, като тънка прозрачна хартия. И всички погледнаха към небето. Тя поправи кокетно дрехата си и въздъхна. После вдигна ръце да поправи косите си и пребрадката си. При това ритмично движение, което напомняше прегръдка, широките ръкави на ризата й се схулиха назад до раменете и голите й ръце, пълни бели, зашаваха по главата й като някакви млади страстни животни, които търсеха да се уловят. Под черните и дълги клепки светеха като венчални свещи сините й очи и в тях пламваха и угасваха някакви странни сини небесни светлини. Настана мълчание. Магията на тая жена все повече се завързваше. Младен, който я гледаше прехласнат, изкимтя с въздишката на спящо кученце, но се опомни бързо и престорено се закашля. Сега ще ви река довиждане. Ще ме простите, но мене работа ме чака, рече отведнъж Цековица, обърна се леко и бързо изчезна в полумрака на кръчмата. По стълбичката вътре се чуха стъпки, които се качваха тишешко. Да пием, каза кмета с безнадежден глас, посегна тежко и взе чашата.